19 октомври честваме паметта на св. Иван Рилски, закрилника на България, ангелът небесен, който стои пред лицето на Бога и закриля всички българи, които прибягват към него за молитва. Той започнал своя подвиг в Руенската планина, обикалял из различни места на България и най-накрая се заселил в Рилската пустиня, където се подвизавал с много трудове, с много пост и с много молитва, установявайки и основавайки един от най-красивите български манастири, Рилската света обител, където оставил на българския народ и на монасите един съвет, който на първо място ни учи да пазиме чистотата на вярата и на второ място ни учи на братолюбие и отношение един към друг, така както ни учи и сам Господ Иисус Христос в Евангелието, св. Иван Рилски чрез своя подвиг и чрез своя живот и чрез завета, който ни оставя, ни води на това да не се съблазняваме от потребностите и нуждите на днешния живот, най-вече от сребролюбието, което той казва, че е една коварна змия и всеки един човек трябва да се предпазва от нея, а да бъдем в богомислие и в братолюбие, което е най-важното за човека и най-важното за всеки един християнин. Няма човек, който да не прибягва до молитвите и до застъпничеството на св. Иван Рилски. Няма българин, който да не ходи в Рилската света обител да се помоли на св. Иван Рилски. Разбира се, и ние сме честити и радостни, че в нашия храм на Софийската духовна семинария, чийто патронен празник също така ние празнуваме днес, сме удостоени с частицата на св. Иван Рилски. И нашите възпитаници имат възможността всеки ден да се покланят и да се молят пред тази частица на св. Иван Рилски за това, което имат нужда, като едни подрастващи християни, да може молитвата на св. Иван Рилски да ги подкрепи и те да възрастват като едни добри християни. Тази година, на 19 октомври, Софийската духовна семинария, която носи името на св. Иван Рилски, чества 115 години от основаването. И това е голям радост и голям празник, защото 1903 година, когато младата българска държава се устройва, ние виждаме нуждата и необходимостта от това да се създадат училища и най-вече духовно училище, където да могат да бъдат просвещавани децата и да могат да се учат на християнските истини и на богословските науки. Училище с една голяма традиция, с един голям опит и, разбира се, едно многострадално училище, защото то е претърпяло различни изпитания и изкушения през своята некратка история. Но и до днес тук високо тя е като светилник за българския народ и за просвещението на всички български деца, които са решили да учат при нас и да изучават духовната наука и да бъдат едни достойни свещеници и духовници на Българската православна църква. Софийската духовна семинария е наследник на Самоковското духовно училище. Строежът на сградата е започнал през 1902 година с полагането на първия камък от княз Фердинанд. На 20 януари 1903 година започват първите редовни занимания на семинарията. По време на Балканската и Първата световна война пансионът на семинарията е използван за военна болница. През 1950 година семинарията е преместена в Черепиш, близо до Черепишкия манастир, а сградата и става дворец на пионерите. Върната е на семинарията през 1990 година. Искам да пожелая на българския народ, на всички християни, да имат молитвеното застъпничество и ходатайство на св. Иван Рилски, както и до сега той винаги стои пред лицето на Бога и се моли за нас, така да продължи и неговата молитва и неговата благодат да се излива изобилно на българския народ и ние никога да не забравяме нашите корени и нашите предци, които
както свети Иван Рилски са подражавани на Господ Иисус Христос и са давали личния свой пример, на който ние трябва да подражаваме. Честит празник! На живота си. Все едно гледам стъпки в пясъка. До моите стъпки твоите виждам. Двойни следи сме оставили досега. Но защо? Но защо само едни стъпки в пясъка виждам в моите най-трудни дни? С какво те разсърдих, Господи? Къде съм сгрешила? Защо ме наказваш, кажи? Тогава Бог ме погледна с любов. С ръка изтри сълзите ми и тихо, тихо ми каза: слушай ме, мое мило дете, с теб съм всеки миг, всеки час, всеки ден. Обичам те и закрилям те, дори когато не вярваш в мен. А в твоите най-трудни дни стъпките в пясъка са само едни, не защото не съм до теб, не защото наказвам те, а защото със свито от болка сърце, през трудното, мило дете, аз те нося винаги. Благодаря ти, мой Господи.